И здравейте, хора, аз съм Йоан и днес ще играем на Put 19 Draft. Самата игра изглежда така, менюто е обновено. Сега ще ви покажа последните добавени карти. На нова година, между другото, може да очаквате, ще се опитам по възможност, ще ви кажа. Може да правим вече клипове на FIFA 19, идвам и PlayStation и FIFA-та. И... Да. Ето ги новите карти. Пако, Касър, Яноза, Елшарал и Лалана. Много яка визия имат картите. И нека да видим какво... Как по-точно изглежда самият футдрафт. Ти знаеш. Тук ще вземем модрич, който са го дигнали на 9-1. Тук може би... Може би ще вземем Кедира. Защото той е единствения КМ, който да си играе на позиция. Ангел взимаме. Ангел, много добър играч сте го направили в тази игра. Много е добър, много ме кефи. Педро Леон ще взема тук. Да, Педро Леон ще бъде изборът на тук. И тук е Марко Асенсио. И така да се върже на зеленко. Карта е с минимум 9, няма да го направим този път, това тук. Това DBC. Бонера. Да, Бонера ще бъде изборът ни. И тук може би да видим Италия има ли нещо. Италия не. Ще вземем най-силният Старк. Който се вързва също така. Русалес и Рубен Бланко може би ще ни е на врата за сега. Адан. Да, Адан ще бъде нашият избор за вратар. И тук са нещо го включа, защото макефи картата му. Сидни е тук. Сидни. Точно него ми трябваше. И Сау, който видял. Сау ще взема, защото мога да замена Кедира, Лукас и Креспо. Тук само да кажа едно. Много лесно се падат икони на драфт. Ето още една икона. Чакай какво... да ви... Стоичков! Yes! Yes! Yes, човек! Yes! Стоичков! И знаете, че така искаш че... Стоичков! Сержи Роберто! Да, Сержи Роберто ще го вземе мен. Ще го вземе. И... Рамзи. И последният избор наш ще бъде Пике. Меси! Махни то ангел. И вижте какъв да се получи тук. Доста съм доволен, честно така. Пусни Пике на Бонера. Да, ще. Ти не пусна Пике за мис. Да. Ай, давай, път. Доста добър драфт се получи тук и съм доста доволен. 185. Паковете ще ги... Доста трудно се пае рейтинг, обаче тъга, защото не се пае. Само да кажа, че най-силният медал за сега е бил 186. Търса да го подобрява. И много лето също така се падат икони и силни играчи тук. За сега аз Стоичко върни с Теорой 2 гола, Сидни също един, Педро Леон и 5-0. Изпихи. Какво? Да. Много ли се падат икони, вчера си я свалих вечерта и вече имам около 3 икони. 3 икони, да. И един път ми се падна Марадона 8-5 дупликейт. 9-5. 9-5 дупликейт. Сутринта някаква по един даскал си отварям палкове и гледам шампионска лига карта. Викам се, дай аржентинско е. То ми е Аржентина. И какво? Гледам Меси.
Стоичков може би ни докарва до победата тук. Лазания вкарал за тях. Да, Лазания. И също Манчестър Сити. Сега минахме последни съперници, освен Ювентус. Манчестър Сити съм доста класен отбор. Да го видим. Ого. Да, 3 на 0. Виж, 50-та, 51-та, 52-та. Така, 3 на 1 за Манчестър Сити. Yes! Yes. Чакай, yes ли не е yes? Не е yes. Имаме токени. Имаме токени. И гледаме това клипче. Ще намаля звука сега на музиката, за да се чува как говорим. Сега ще отворим Gold Elite пак и 2.81 плюс цените ще отвориш от двата. Аз ще отворя Gold Elite, защото никога не съм го отворил. Един път само съм. Да, бе, един път. Давай. Ето, аз го отворя. Така, тук сега ще направим това. Не, няма бъл. Скип. Кой не си промиш? Разочарован съм. Лош пак. Имаме 4 от един, а вид 4 от други. Добре, ще отворим по 2. Ще отворим по 2. Нека видим, това ще бъде Кайло. О, и Корея. Ето за тази шампионска лига ви говоря. Скип на сега. Скип. Стърлинг. Колко пари си има, не знам, вече Стърлинг. 50 в тази FIFA. Може да го потвърдим, че няма значение почти. Валум Бехрами и Марсал. Маркал по-скоро, да. Отново Бордове. Отново Бордове и Манджукич. Но над 8-5 играч няма. О, Хюрминсон това да е. Хюрминсон, да, идеално е даже. Тук са малко по-високи. Не цените на един играч, когато подаваме дупликейтите. Събирам повече Сисоко. Като шампионска лига карта. Отново Борд, но този път. Ариц Адурис. Габриел Жезус имаш. Има китайската лига, което е яко. Да, което е яко. Аре, пак Борта, но пак няма локалс. Барзали и последен пак. Последен пак на надеждите. Селчук Инан. Лайтнинг. Я имам един за такъв, аз ще го отворя това. Добре, да. Сега отваряме Алсър Год пак. Не. Ски. Бъди пака, брат! Без обидни. Какво беш, бе? Чакай. Чакай само. Ето вижте какви са ни карти. 132. Пак продай ги. 191 даже. И е така се печелят лесни пари. Сега. Пак го отваря още. Е, скила да отварям, вика. Айде, един е такъв, ще отворим и после... Аз ще отворя един Gold Elite. Но няма да има... Дай може. Естествено, инфо. И... Родриго Депо. И аз съм. О, доста добър пак. Тук се моля за нещо добро. Gold Elite. Инфо. Ако сте нещо друго, пак е Робен. Са нам доста слабичък, Марсия. Е, дай китайски. Защото му паднал прейса, бе. 89 от 93. Да, и доста. И ще отвояваме един такъв. Така, тук сега не гледа, бе. Гледам. Да, ти може би гледаш. Нищо. Караско. Ферейра Караско. И това ще бъде. И да, продаваме играчите. И може би това ще бъде за днешния клип. 24 000, добре. Това ще бъде за днешния клип. Надявам се да ви е харесал. Свалете си новата игра. И... Ето вижте нагадците. Дехия, това съм най-добър така. Мисля с 89 пейс. Само да кажа, брат, в чет ми без диска отворят този играч. Я Новък. Ай, ай се чао. И чао.